Валериан on the mic, Jesus in the car. Сега ще чуете как стават нещата. Малко с послание ще го направим. Слушай. Трака почвам както почвам, стиха дето си го пиша. Инструментала краден бяга, фула зверски ми издиша. Втора сложна дума и започва да се срича. Колоната от спека патко тежко ми засича. Променям солуред, качвам рима на теклича. Първи трак съм тук с Джизаса и яко си ги бича. Да ви споделя пред разен пошлостта им как ме спича. Само молове, бутици през витрини се наднича. Чалга селфи зверски кич, патко мозъци оттичат. На участие в планета беженски поток се стича. За пластмасовата цица мазна лига им потича. Розово коси и пот, кой е пичката и пича. Тая гнусна селения, цял един народ обрича. Службогонци и лакей, газолисти, шушумиги, все духовни пигмей, без познание и книги, меркантили и глупци. Народа пъка ни отплява, Бойко Пеевски, Сергей. За друго май не заслужава. Не, те не заслужават, не. Има достойни уви, изморени майки и бащи, почтени хора здраво пъхтили за социдеала, за да гледат какво, как рода им се топи, а синът далеч от тях в чужбина възмъжава. Има прекрасни умове, тук не им се получава да гладуват ли и те тая скапана държава. Даже не съм и черноглед на младите какво се дава. Думата просперитет срещат филма по канала. Бъдещето май не ни беше такова, да се топлим с ръке и да трепериме от злоба. Да се топлим с ръке и да трепериме от злоба. Сега трябва да мине малко, аз малко почваме епилога. Сега ще ги зачукам и другите. Тан, таран, тан, таран. Това е моят приятел Jesus екструдерист, 2К на месец. Сериозно момче, не му трябва препитание в чужбина. Варджанската школа е неговата доктрина, слушай. Българина си румак не спира да е той на крава, на прасе и депутата на същия едва остава. Да запретнете с ръкави и да спре да се прозява, сила носиме в нас. Само чака се промяна, да я направиме с вас. Тук за следващата смяна, заглъхнал е яростния глас на кичерите гости по Балкана. Не, вярвам да са пас, че останаха един и двама мъжете да са в запас. Да живеят в алкохолна дрямка, времето на Кунчев ни е бедно. Достоен лидер не остана, кой запали скраята за последно, кой срещу системата възстана. Сам ще има сгърлен дик, кой да поведе тълпата, както крачиха дедите българино с байрактаря. Историята учи, учениче се повтаря. Гилотина за монарх и главата му е няма. Пред народния гняв присъдата е начертана. Букуко висва на площад, а сганта е окована.